В този курс ще ви запознаем с това как работят CAD системите. Като начало да обясним какво означава CAD система. CAD е съкращение от Computer Aided Design, което в превод на български означава проектиране или създаване на техническа документация с помощта на компютърни технологии. Този принцип е познат от последното десетилетие на 20 век, когато навлиза масово в много проектантски организации и започва да механизира класическия метод на проектиране. В този курс ние ще разгледаме базовите тактики за работа с един от най-разпространените софтуери в света, а именно AutoCAD. Малко повече за самият курс. Той е подходящ за начинаещи, средно напреднали, както и хора с дългогодишен стаж с по-стари версии на софтуера. Но какви са нашите очаквания? По-бързо и продуктивно създаване на техническа документация, достъпност до широката аудитория, както и изграждане на българска мрежа за споделяне на идеи. А сега малко по-подробно. В интернет пространството има наистина много добре разработени курсове в тази насоченост към учебни центрове, които обаче съответно искат някаква инвестиция, за да се придобият тези умения. Не всеки може да отдели за кратък период от време нужните средства, за да инвестира в своите умения. Нашата идея е да създадем курс, с който да подпомогнем учениците, студентите и всички от тези хора, които не са сигурни дали е точният момент да инвестират в придобиването на умения в тази област и искаме да направим най-краткият курс, който би могъл да разясни основните принципи на работа с тези системи. Друга важна особеност е, която ще споделям и през курса, следете онлайн блоговете, които са на български език и се разгръщат теми в тази област. Там можете да намерите съвети от професионалисти, които също са заинтересовани за успеха на българската техническа мисъл. Това беше въведението в нашия онлайн курс за компютърно чертане. От тук нататък започваме с последователното разглеждане на програмата, нейните особености, работата с интерфейса и тактиките за създаване на чертежи. Благодаря ви за вниманието.